Здравейте, добро утро. Понеже миналата седмица критикуваха някои колеги в анкетата накрая, че и те са прави в това, че повтаряме някои примери. Ще се стараеме вече примерите всеки път да бъдат различни, така че да научавате нещо ново за различна фирма, за различен случай, защото знаете, че не всеки две Facebook страници не си приличат, имат различен стил, продукти, цели и така нататък. Така че няма вече да ви показваме за Арон, за Ител, за Рицка и ще продължаваме нататък само с нови примери. Днес съм ви подготвил пример с един друг наш клиент, който е много подходящ пример за темата. Фирмата се казва Дестан и те произвеждат млечни продукти. Ще ви покажа за главната част на страницата, да видите, те са намират в едно село, само че аз още не мога да се оправя с новата визия, къде да ви дам допълнителната информация за тях. Ето го, село Искра, улица Дръстър, Силистренско. Днешната тема, да ви кажа защо е подходящо, е ползата и начините да се използват интерактивни постове. Естествено, за да може да имаме по-голям ефект от това, което ще говорим днес, аз ще ви разкажа няколко неща предварително теоретични за така наречените презентационни постове или такива, които само показват нещо, независимо дали е свързано с вашата фирма с продуктите или ако имате някаква кауза, демонстрира някакви неща, и другият вид, така наречените интерактивни постове. Презентационните постове по самото им име говори, че те показват нещо. Тоест, те не изискват никаква реакция от отсрещната страна. Както вие нямате реакция на телевизора, защото знаете, че няма никой да ви слуша, то е само за да показва. Същите неща сила имат радиото, билбордовете, печатните медии и май всички, които не са електронни. Уебсайта до голяма степен също е презентационен, т.е. вие реакция на уебсайта нямате да кликвате харесвате, въпреки че много от уебсайтовете започват да имат интерактивност, което наистина е много важно. Хубаво е наистина да се замислите да добавите и такъв елемент във вашия уебсайт. Естествено, обикновено това става през социалните медии, то е много лесно. Т.е. да добавите приставки социални на сайта си, но въпреки това хората в уебсайта не са свикнали да подхождат интерактивно, т.е. да работят по някакъв начин с сайта, освен когато си купуват, те добавят продукти в количката, рядко пишат и попълват формите за обратна връзка или за коментар. Обикновено те само разглеждат и това и очакват да се случва. Интерактивни в интернет са начините за комуникация с хора, скайп, въобще форуми и естествено много интерактивен по своята натура, това е Фейсбук. Странното, то не е странно, бих казал, но не е правилно да се използва такава интерактивна медия като Фейсбук за презентация сам. Не е странно, защото то идва по дефолт, по подразбиране, защото хората го разбират като един вид електронна брошура, като грешка, абсолютна грешка. И заради това те започват да пускат продуктовата си информация предимно с очакванията за продажби. Щом говорим за нещо се случи с браузъра ми, щом говорим за реклама, за бизнес в интернет, то общо взето хората го поемат като начин за абсолютно директно рекламиране. И схемата до сега за рекламирането винаги е била да показваме нещо и хората след това да ни звънят по телефона, да ни изпращат съобщения и така нататък. И това е капитална грешка, когато се използват социални медии, особено Facebook. Защото вие използвате много малка част от него, въпреки че естествено рекламата върши работа. Интересна истината, голямата част, която ми показвахме в петък миналата седмица, въпроса как да се направят постовете по-ефективни. Говорихме за бизнес то бизнес. Тогава ние показвахме как може да се използва де-факто и директно за реклама. Тоест се използват хората във Facebook за това, че те стигат на много ниска цена и с рекламиране
може наистина директно реклама да се покаже, което не е интерактивно. Но е грехота, когато вие поддържате страниците си, да не правите интерактивни постове. Какво представляват интерактивните постове? За презентационните казахме. Реклама, вид електронна брошура, показваме стандартната ни схема и така нататък. Не търсиме обратна връзка, търсиме, но я търсиме по старомодния начин, т.е. вместо да си я получиме директно през Facebook, ние си я получаваме по телефона, което за хората е трудно. Ще ви дам сега един пример, само за да довърша с презентационните постове. Едно софийско много известно училище организира през лятото лятно училище. Тоест най-вероятно за натоварване на базата, за това, че много хора в София искат да продължат по много лек начин, да не казвам обучението на децата си, но поне да му платнат лятото, когато те ще бъдат в София, защото знаете, хората в София са много заети, защото ви трябва да отидат на село, лагера, който е кратко време, те някой път 1 или 2 месеца изпращат децата си на един вид лятно училище, където до голяма степен те се забавляват, научат обикновено чужд език и в крайна сметка подобряват и образованието, защото се занимават с някакви образователни неща. За това училище, за да се събере хора за летните си курсове, то рекламира в билбордове, на гърба на автобус вчера видях и по радиото. Първи път, когато стигнах с достъп до тяхната реклама и чух за тяхната инициатива с лятното училище, това беше по Jazz FM радио, понеже аз обикновено не го слушам, когато отивам на работа. И това, което се зададох на въпрос, те си казват за училището, колко е хубаво, как ще се казват така наречените selling point-ове, т.е. те ти обясняват защо трябва да отидеш при тях. Нали, че решаваш проблема за лятото на детето си и така нататък. Но интересното е, че те казват уебсайт, който аз няма как да го напиша, защото карам колата си. Казват и телефон, който аз няма как да го набера, защото карам. Най-малкото е неудобно, верно, когато бях задръствали в кръстовище, но принципно е неудобно. И аз ще го забравя, ще ми остане в главата тяхното име. Мога да го потърся после в Google, когато отида в офиса. Но представете си каква голяма мотивация аз трябва да имам да не забравя, защото като отида в офиса, естествено се започват срещи, задачи, проблеми и така нататък, всеки ги има и нещата се отидат. Аз трябва после, ако искам вечерта да се седа да ми изплува един вид след работния ден, трябва да седа точно за името на училището и да отидам да го търся така нататък. Това е някаква страшни прегради и трудности, които са абсолютно измислени. На гърба на автобуса е по-лесно. Значи там, ако си в задръстване, ти можеш да си извадиш телефона, да снимаш големия телефонен номер, който те бяха наистина правилно направили. Но обаче ние подминахме автобуса. Тогава жена ми кара сега мозък да снимам, но ние го подминахме и трябваше аз да я карам, като аз не го направих, да застане зад автобуса, за да имам възможността да си извадя телефона, да го включа камерата и да стане. Представете си само какви сериозни проблеми във връзката, която аз имам пред интерактивността. Тоест те ми показват, аз виждам, но когато аз реша да продължа нататъка, страшни проблеми с традиционните медии. Защо го казвам? Ще кажете, нали си говорим за интерактивни постове и за Фейсбук. Ами за да подсиля у вас увереността, че интерактивните постове са абсолютно правилният начин в Фейсбук. Просто голяма грешка е да се опитвате да им разказвате само на феновете. Това се прави с уебсайт и то заради реални проблеми пред интерактивността. Форумите са чудесен начин за интерактивност, но те са в стар модел. Във Facebook вие имате корпоративната презентация, т.е. хората директно знаят кои сте вие, имате бранд, имате лого и така нататък. Това, което трябва да се прави, съм го казал преди и с това ще приключа теоретичната част, е, че трябва да се правят интерактивни постове. Т.е. вие трябва да разговаряте, да питате, да провокирате хората да правят две неща. Първо да отговарят на въпроси, които естествено ще бъдат свързани с вашия бранд и продукти. Това не трябва да ви притеснява, т.е. да си мислите, че те ще го приемат като реклама. Естествено на тях им е ясно кои сте вие, защо задавате тия въпроси, но пък ви им давате стойност от среща, вие ги занимавате и ви давате нещо интересно, което те да правят. Няма да си кривим душата, да си признаем, че през работния ден в България страшно много хора ползват във Facebook на работните си места. И когато ви им предлагате нещо, което за тях е интересно,
те няма да си вършат работата, но така или иначе те са във Фейсбук и това занимание на тях им е приятно. И те се свързват с бранда. Те помнят вашите продукти, защото трябва да ви отговорят на въпроси. И ви карат да се замислят за вас, за продуктите, за ползите от продуктите, изключително правителен метод, ако ги питате. Те да се замислят. Сами можете да си представите колко много по-надълбоко в съзнанието и в паметта на хората ще остане това, което вие предлагате. Ако не само им го покажете и те го подминат, защото нищо интересно не виждат, а до голяма степен дори презентационните постове много повече си приемат като реклама, защото вие им показвате нещо, което вие желаете, това е ясно, те да видят и не им давате никаква възможност и нищо интересно, което те да правят. И това минава мимоходом покрай тях и те, може би, само подсъзнателно го усещат. Докато когато и зададете въпрос, няма как да бъде подсъзнателно. Тези хора трябва да се замислят, те го правят с определена мотивация и с положителна нагласа. И когато те трябва да намерят отговора, те мислят за този отговор. Те си спомнят или просто се напрягат да се сетят или да осъзнаят нещо, за да ви отговорят. Ефектът е стотици пъти по-голям, когато постът е интерактивен. Да не говорим за постове или пък игри, които ги карат да отидат на вашия сайт, да се разровят, да намерят това нещо, което вие ги питате. Много хора си мислят, че когато ги карате да правят такова нещо, на тях ще им е сложно и те ще се откажат. Не, повярвайте ми, те просто чакат да им зададете такъв въпрос, за да отидат и да отговорят. Така че това е с интерактивната част. Сега ще демонстрирам тук нататък страницата на Дестан, която ви показах. Интересното нещо, с което искам да започна на тази страница, е да видим колко първо са феновете или харесванията, понеже моят Фейсбук вече е на български, съм го прехвърлил, 4300-400 човека. По принципите на Фейсбук статистиката, всеки един пост на тази страница грубо трябва да достигне вече може би под 5%. Понека да ги вземем 5%. Значи на 4300 фена, за да смятаме по-простичко, 430 е 10%, значи 5% трябва да са 200 и нещо човека. Тоест по тия принципи един пост, когато вие го пуснете, той трябва да стигне до 200 и нещо човека. Това е средно статистическо. Вижте какво правят обаче интерактивните постове. Те не стигат до 200 човека. Тези постове стигат, този няма да го гледаме, че играе промотиран, после ще говорим за неговото промотиране, те стигат до между 1500 и 2000 човек. Тоест, те стигат грубо до 6, 7 до 10 пъти повече. Това не е проценти, това е в пъти повече хора, отколкото ако просто бяха презентационни постове. Като ефектът заради това нещо са две. Първо, Фейсбук забелязва, че хората реагират на постовете. Ето един пост, който по никакъв начин не са давани пари за него. Може да видите тук в графиката, че той целият му рич, т.е. цялото достигане до хората е 1723 органично, натурално си е стигнало, въпреки че не показва колко от тях са на страницата и колко са извън страницата, която на немалко част на такива постове са извън страницата. Тоест от това, че хората тук са отговаряли на въпроса, те са немалко, 37 души го харесват и 44-46 коментара са написани, което в случая не е много, но той пост е отскоро, така че ще растат още тези параметри. 0 лева са дадени, при което той стигна до 1730 човека. Първо, самата Facebook вижда, че тази страница хората са много активни и заради това той смята, че е окей да отвори достъпа до много голям процент от тях. Както виждате в случая, това е 50%. Тоест всеки втори човек грубо страницата или поне като брой, защото има хора извън страницата, докато това е стигнало, е видял постовете. Това е невероятен начин за използване на потенциала на страницата. Иначе ще да бъдат 200. Тоест това е все едно алтернативата. Ако пуснете един пост на ден, все едно сте пуснали, да кажем, 10 поста на ден. Тоест това е доста сериозна разлика. И ако погледнете какво точно се случва на тази страница, да почнем малко отзад напред, това е играта, която е промотирана. Тя е стигнала до 29 000 човека, сега естествено 2700, вижте са органичните, даже те са много над 50%, 3300 или колко 3400 бяха хората на страницата, тук сме стигнали до 2700 органично и 26500 е чрез
плащане. От там нататък следващия пост, който ние гледахме отново е въпрос. Това беше, който дахме като пример. 37 и 44 човека са отговорили. По-нататък е рубрика, където поста е презентационен, но той се ползва от високия рейтинг, получен в очите на Фейсбук вече като страница. Той не е стигнал толкова много хора. Виждате, че са доста по-малко и дори хората си отговарят по същия начин. Знаете, това също е интерактивен пост. Виждам, че е рубрика, но въпреки, че е рубрика, тя е свързана с въпрос и хората отговарят какво им харесва. Ето виждате, пържоли на скара, на фурна, каварма. Тоест хората абсолютно са в час за какво става дума на тази страница и те отговарят. Ето ви още един типичен пост, който се прави с определени инструменти, с които ние разполагаме, примерно. Той е, ние му казваме решетка, защото самият пост, самият му визия прилича на решетка. Това е въпрос, кое е същото парче и, вярвайте ми, много хора отговарят на това нещо. 58 човека са отговорили в момента на това. Каква по-хубава закуска от тази, така нататък, това е презентационен пост. Не. До голяма степен и този е оформен и като презентационен, и като въпросителен, но поради спорния му характер, общо взето отговорилите вътре са много по-малко, защото то не е ясно дали е въпрос или не, въпреки че имаше въпросителен. Ще намерите ли кое е липсващото парче от така наречените пъзели? С наш софтуер това нещо се прави, наша разработка е за пъзела и отговарят определено количество от хора, кое е липсващото парче. Тук някакси този пъзел работи по-слабо, но той е много голям фаворит на всички останали страници, които ние поддържаме. Тук пък ги питаме да харесат или да споделят поста и хората пишат с кашкавал, повече кашкавал, яйце, продължаваме рубриката от миналата седмица, какво бихте приготвили и така нататък. Можете сами да разгледате страницата, за да видите как се използват тези интерактивни постове и това, което ние много държим да се прави, като интерактивните постове са основната колона, основното нещо, което се прави в така наречената при нас поддръжка Social Pro, което е поддръжка на ниво чрез брандиране, чрез индивидуални постове, тъй като тези постове се използват принципно готов шаблон при нас, но той се настройва така, че да бъде подходящ с основните цветове на десктоп. Виждате, логото има зелен цвят, зеленият цвят е взет и е сложен на подложката на поста, така че визията на страницата, това пък е друг такъв пост, който с съответен инструмент картинката се пикселизира, т.е. тя се размазва, за да може хората да им се попита какво има, какъв е този продукт, естествено етикета не може да се чете при това положение и те да се опитат да познаят какво е там. Виждате отново зеления цвят, виждате отново логото. Каква е ползата от логото да бъде сложено на всеки пост, защото то рядко се слага при, да речем, аматьорската поддръжка или при фирми, които нямат достатъчно опит, инструменти или ноу-хау, те не слагат лого. Ами аз ви казах, че голяма степен от хората, които виждат постовете, не го виждат от самата страница. Тоест, те не са фенове на страницата. Техни приятели са фенове и когато те отговорят на въпрос тук, това се изписва на тяхната стена. Когато те го направят, моментално голяма част от техните приятели виждат какво те са направили. Тоест, този пост, който те са харесали, веднага се вижда в нюсфида. Аз ще ви покажа примерно мой. Се надявам, че такива постове ще има в него, за да видите как това нещо се получава, ако някой приятел нещо е харесал. Ето виждате, примерно Ана Лалева е споделила снимка и аз виждам какво тя е споделила. Ако беше харесала по подобен начин, аз щях да видя, че те са били харесали тази снимка. Естествено, аз виждам снимката. Ето. Обаче тук няма бранд. С крайна сметка, това такъв е характер на тази снимка. Не е нормално, нали, да има в случая бранд, но ако имаше, ако това беше фирмена снимка, то със сигурност аз щях да имам достъп до бранда, ако върху самата снимка беше сложен текста, както е тук, мисъл, ако тя беше фирмена,
тогава на мен не ми трябва оригиналният текст да отида и да го гледам, който с дребни буквички, той се набива на очите ми. Тази снимка не е правена за професионална поддръжка на страница, тя по-скоро за мен е шеговита, но в крайна сметка тук това е спазено. Тоест текста върху картинката с голям шрифт, за да се набива на очи и където както да бъде разнесена тази картинка, дори да си я запазите на хард диска, текстът върви и логото би вървяло заедно с нея. Това са елементи от професионалната поддръжка и много важен елемент в постовете, включая нашите, които са интерактивни. Ние постъпваме по тях по този начин. Така че това е ползата грубо от тези постове, включая, въпреки че те не са постове, игрите извършват огромна такава работа, като принципите при тях са същите. Тоест играта кара хората да свършат нещо, както ги кара интерактивния пост, само че понеже там има награда, ние можем да си позволим да ги накараме нещо много по-сериозно да направят. Нещо доста по-трудно, да отидат, да разгледат, да видят, да проверят, да си изберат, да качат снимка, което прави досега с бранда много по-голямо. Отново нашия софтуер за игри прави това, което по принцип си го прави Facebook, което ви показах с харесването споделената. Нашия софтуер пише, когато някой играе в играта на тяхната стена, на тяхната страница, че той е играл в конкретната игра и отговорил по определен начин, така че приятелите да го видят да се включат отново в играта, но дори да не се включат, десетки хиляди хора биват облъчвани от тази игра, за да могат да имат достъп с бранда, с продуктите и така нататък. Така че за нас това е абсолютно задължителен елемент в поддръжката на една страница. Това, което ви казах преди малко, да ви покажа колко силна е комбинацията между интерактивен пост или игра, защото в случая това е игра, и промотирането. Видяхте първия пост, че не е стигнал до 1000 няколко човека, а е стигнал до 29 000 човека. Сега, тъй като той е бил промотиран през Центъра за управление на рекламите, където нещата са доста по-сложни, аз няма да отивам там, за да ви ги покажа, че темата ни днеска не е реклама, интерактивните постове. Искам само да ви покажа комбинацията между реклама и интерактивен пост. Се получава много сериозна верижна реакция от нея. Ще ви го покажа в анализите, защото там лесно и бързо се вижда. Първо, вие преди сте виждали ефекта от промотирания пост. Ето, при него каква е разликата между едни, въпреки че те са много силни като обем постове и какво се получава при него, когато той бъде промотиран. Значи за 26 000 лева, вероятно сумата, която е била дадена е 10 евро или нещо от този сорт, т.е. е стигнало до 26 000 човека промотиране с добавените 26 400, добавените около 2700, стигнало до 29 000 човека. За тези 10 евро или 20 лева, той е стигнал до този огромен бе. Като тук имаме комбинация между много силен интерактивен елемент играта с награда, а наградата беше малка. А не, всъщност тук е тостер, но най-вероятно тостер струва 40 или 50 лева, който в момента се дава за подарък. И това, че той е промотиран. Можете да видите какъв ефект се е получил. Виждате, това са кликвания, които са направени от тук, за да се отиде там. Са направени 1400 човека са кликнали на линка, за да отидат към играта. Тоест, такъв един ефект наистина е доста сериозен като обем, който се е получил. Така че, като пример, това бих искал да ви дам. Естествено, думите са си думи, човек е хубаво сам да го види и да го усети. Вариантите ви от тук напред могат да бъдат за вас лично два. Единият, естествено, ви да се опитвате само със собствени сили да го направите, защото виждате, че някои постове можете да се справите с. Например, може да помислите за някаква рубрика, която да бъде свързана с вашата дейност и да се опитате поне веднъж седмично да я поддържате, като пускате такъв пост в нея. Това правим ние, защото смятаме, че е много важно, освен интерактивността на постовете, да има някаква последователност, някакво един вид обещания за бъдещето на клиента. Знаете, че така се прави на феновете, така се прави в списанията, за да се поддържа интереса, или в сериалите, които всички така обичат да гледат, те чакат следващата серия за нещото, което на тях им е интересно.
С Facebook това се прави с така наречените рубрики, с определена тема, която се поддържа за тези хора на една съща тема. Ето това е такъв пост за рубрика. Тоест, вие можете да си направите сами интерактивни постове, като задавате въпроси. Сега там също има доста трикове, защото някой път интерактивните въпроси са опасни с това, че могат да увиснат във въздуха. Защо става така? Ако вашата аудитория не е подготвена да ги приеме, или ако вашата аудитория не е качествена, ви може да зададете въпрос, но да отговори един човек, или само да го хареса двама-трима, без никой да отговори, или въобще да няма никаква реакция. Затова до голяма степен тези постове трябва да се отправят от професионалисти, но вие също може да пробвате с един или втори или с трети вариант. Ако така се случи, т.е. нямате успех, не се притеснявайте, напишете ни и в сайта, имаме имейл, и на мейлите, които ще получите след вебинара, ще получите и контактна информация, директно моят имейл можете да ми пишете, за да ви погледнем страницата, да ви дадем съвет как тя може да бъде раздвижена. Няма да можете, или поне някои от вас ще могат, но то е трудно, да направите брандирането, интерактивните постове, които изискват съответен инструмент. Примерно този е съчетан от подложка, която е с тематиката, която е подходяща, и 3 картинки, които са сложени в съответните плейсхолдери, т.е. тези кръгчета, където се намират или текстове, или в случая се намира графика, картинки или подобни постове. Това ние го правим и на нас това е лесно, защото ние имаме софтуер, с който успяваме, ние сме го разработили, да правим на ниска цена и пъзели, и всякакви видове подобни хора. За да освободим нашите контент креатори да мислят за това как да стигнат до хората и как да ги занимават по-добре с продуктите и с бранда ви. Заради това ние успяваме да предложим услуга, която де-факто започва от 56 лева на месец, като 56 лева е най-ниското ниво с по един пост през ден. Това, което е с един пост на ден, е на цена 79 лева при определени условия, т.е. при плащане за 3 месеца напред, като естествено, за разлика от много от фирмите, при нас няма ангажимент. Когато искате, може да се откажете от услугата, няма подписване на дългосрочни договори и така нататък. Като допълнение, това, което ние предлагаме, е безплатен тест от една седмица. Тоест, вие казвате, че бихте желали да пробвате такъв вид поддръжка с интерактивни постове, игри, рубрики, индивидуален дизайн, и ние на вашата страница подготвяме по един пост на ден за следващата седмица, за да можете вие да видите какво ще се случи, дали ще ви хареса, дали ще има съответната реакция и така нататък. Ако искате да пробвате игра, там имаме необходимост от определени ресурси и заради това сумата е 29 лева за създаване, организиране и реализиране и накрая логистиката около играта, т.е. даването на наградите, поне на един човек не реагира, на втори човек, това се изисква единствено само една награда от порядъка на 20-30 лева. Най-хубаво да бъде свързана с вашата дейност, някакъв ваш продукт или нещо свързано с него, или някакъв рекламен сувенир, ако вие имате такива като подарък. И тогава ние можем да ги накараме да направят нещо по-сериозно, да отидат на вашия сайт, да си изберат продукт, да си направят меню, ако продавате хранителни продукти и така нататък и така нататък. Или ако това за вас се струва сериозно като ангажимент, можете просто да ни пишете, да дойдем, да погледнем вашата страница и да ви дадем абсолютно безплатно, естествено, съвет как да постъпите така, че да постигнете по-големи резултати с тях. Естествено, ние си говорихме до голяма степен за интерактивните постове, на това, което се занимаваме. Ние не са само интерактивни постове, това са естествено и продажби през Facebook, генериране на лидове за търговският отдел, ако става дума бизнес to бизнес и всякакви варианти, с които може да използва на социалната мрежа. На мен поне ми беше интересно, надявам се и на вас да бъде. Ще продължаваме с конкретните задълбавания, с примерите. Утре продължаваме с рубриката как да. Ако някой не се е записал, може да отиде на уебсайта и да се регистрира за утрешния ден. След това следва през седмицата 2 абсолютно конкретни примера, фокусирани върху това какво се е случило не като конкретна технология в момента, а какво се е случило с самия клиент, т.е. какви са били нещата при него, какво се е случило по-нататък, има ги всичките теми обявени на вебсайта, така че заповядайте, ще се радваме да присъствате, да си зададете след това въпросите, така че успешна седмица ви пожелавам. По-късно ще бъде качено това видео, което се записва от днеска в YouTube и вие ще можете да го гледате него или част от него
Всичко хубаво ви пожелавам.